NVIDIA отвърна на удара на изходящата администрация на Байден с ограниченията за износ на чипове за изкуствен интелект, предназначени да затегнат американския контрол върху веригите за доставки и да поддържат господство на пазара. Днес Белият дом представи това, което нарича окончателно правило за разпространението на изкуствен интелект от правителството на Байден-Харис, поставяйки ограничения върху броя на чиповете за изкуствен интелект, които могат да бъдат изнасяни в повечето държави, но позволявайки изключения за ключови съюзници и партньори. Намерението е да се работи с компании за изкуствен интелект и чуждестранни правителства за иницииране на критични стандарти за сигурност и доверие при изграждането на тяхната инфраструктура за изкуствен интелект, но регулацията също така ясно подчертава, че фокусът на тази политика е да се укрепи националната сигурност и икономическа мощ на САЩ и че е от съществено значение световният изкуствен интелект да работи върху американски основи. Мерките са насочени към ограничаване на трансфера към недоверени държави на параметрите за напреднали затворени модели на изкуствен интелект и въвеждане на стандарти за сигурност за защита на тези параметри. Въпреки това, лидерът в производството на графични процесори NVIDIA твърди, че предложените правила са толкова вредни, че е публикувал документ, в който остро критикува това решение.